Жителите на Червена вода блокираха пътя за Варна тази вечер. Добър вечер, вие сте с новините на TVN, аз съм Йоана Ангелова. Времето производителите и търговците ни подготвят за високи цени на плодовете. Според празнично байраче за 24 май, Стоян Михайловски е написал химна на Кирил и Методий в годината на раждането си. Протест на жителите на русенското село Червена вода затвори за час пътя за Варна. Както TVN нееднократно излъча репортажи по проблема, в момента трасето за морската ни столица минава през населеното място, тъй като ремонтират Писанския мост, откъдето върви главния път от Русе към Разград и Варна. До протестните действия се стигна именно заради обходния маршрут, по който агенция Пътна инфраструктура пренасочи трафика за автомобили. Още за недоволството на хората сега ще научим от Теодора Озунова, която е на пряката ни линия. Здравей, Теодора! Добър вечер! Още в самото начало трябва да уточня, че въпреки съвместната среща днес между жители на Червена вода, представители на областната и общински администрации, областно пътно управление и КАТ, в търсене на решение на проблема, протест все пак имаше. Днес обаче той беше предупредителен и само в рамките на около 10 минути трафикът беше спрян. Повече за срещата и дали се стигна до някакъв консенсус, сега ще разберем от господин Ангел Ставрев, който е организатор на протеста. Добър вечер! Добър вечер! Днес при срещата на областния управител, наше мнение е, че има надежда за това, което ние протестираме, да стигне някакво решение. Значи, говореше се, пътя ще се отремонтира след като завърши ремонта на Писанския мост и след това да се отремонтира. И в по-далечен план, да има обходен маршрут от селото, защото трафикът, който минава през селото, е много натоварен. Именно такъв обходен маршрут наистина ще реши ли проблема? Има ли възможност някъде да бъде изграден обходен маршрут? Това е целта, да се направи обходен маршрут над селото. Това се говори от много години. Трябва да се заложи. Отсечката би трябвало да бъде дълга около 3-4 км. Смятаме, че не е проблем за финансиране. Днес конкретно предложение, решение именно за този обходен маршрут, някой обеща ли ви, получихте ли някакъв отговор? Имаме надежда от областния управител, но какво ще стане в момента не мога да ви кажа. Всъщност да уточним, че основната причина днес да излезете на протест е именно интензивния трафик, който е довел до много силни вибрации по къщите ви. Дори някои от хората се оплакват, че усещането е като при земетресение с магнитуд 3 по скалата на Рихтер. Повече за това обаче сега очакваме да научим от кмета на селото господин Румен Русев и дали днес на тази среща беше намерено решение за трафика и за проблемите, които споделят хората пред вас. Добър вечер. Ами, аз лично мисля, че от тази среща трафика не може да се... От това, което се коментира, няма да се намали. По-скоро ще се вземат някакви мерки по отношение на ограничаване скоростта на движението на автомобилите. Беше взимато решение да се свикат Общинската и областната комисия за безопасност на движението, да се огледат на място конфликтните точки и евентуално да се вземе вече решение по какъв начин и какви мерки трябва да се вземат, за да се намали скоростта. По думите на управител на пътно управление, единственият обходен маршрут на пътя Русе-Разград е този път, така че не виждам по какъв начин и как би се намалил трафика тук нататък. Да, всъщност вашето недоволство започна още преди около 3 години, когато без селото да е обходен маршрут за Варна. Тук трафикът беше много интензивен, но очевидно и тогава не са вземати никакви мерки. За това ще продължите ли с протестните действия, господин Ставрев? Би трябвало да продължим. И ще продължим, докато този трафик, ние знаем, че ще бъде до 7 август. Но до 7 август не се решават проблемите. Сега се минават автомобилите по този маршрут, обходния, те няма откъде други да минат. Но след 7 август проблемите остават същите в селото с усиления трафик, който идва от Кобрат, от Вятово, с тежки автомобили.
Кога ще излезете отново на протест? Ще има ли отново блокада на пътя и спиране на трафика за Варна? След 15-20 дена. Благодаря ви. И за финал само ще уточня, че от агенция Пътна инфраструктура обявиха преди дни, че ремонтът на Писанския мост трябва да приключи до 7 август. Колкото до разбитата пътна настилка на 46-километровата отсечка на пътя Русе и Кубрат, днес областният управител Стефко Бурджиев предложи да се настоява пред агенцията да се отпусне допълнително финансиране, с което да се ремонтира изцяло тази пътна настилка, като средствата трябва да бъдат заложени по проекта за ремонта на моста край Писанец. Това е от тук, колеги. Това беше от репортера ни от Червена вода. А сега продължаваме с другите теми на новините. Тролейбусните шофьори от градския транспорт масово не използват маркираните и добре оформени наскоро бус-ленти в Русе. Защо е така и каква е причината, екипът ни се обърна към хората, които са пряко засегнати от проблема. Шофьорите одобряват бус-лентите, но в крайна сметка те не ги ползват. Затова повечето коли от обществения транспорт се движат в средната лента и влизат в предназначената само в районите на спирките. Бус-лентите добре очертани, обаче не можем да вървим по тях, не можем да караме, защото са пълни с таксиметрови автомобили, товарни автомобили и всякакви други. Пък и не мога да разбера защо полицията не вземе мерки за това, както и общината. Бус-лентите са направени за градския транспорт по-бързо да преминава по улиците. Там не трябва да има спрели автомобили, няма значение ще зареждат ли, паркирани ли са. Има постоянно такива спрели. Другото са неравностите по пътя на бус-лентата, която създава неудобство както на нас като водачи, така и на пътници, защото дали тролей, дали ще автобус, той се тресе постоянно, защото неравностите предизвикват това на превозното средство. Бус-лентите са навсякъде заети. Значи пред пазара, от едната страна, от другата страна, уж има бус-лента, на практика ние не ползваме бус-лента. За да ви демонстрираме как точно се минава през бус-лента, се качихме в един тролей и нагледно видяхме за какво става дума. Просто не може да се кара нормална скорост поради многото неравности. Ви сами усещате какво е сътресението вътре в тролея. И естествено има някой паркирал. На хората не им пука. И дори да има паек, като го видят паека, който може да се премести, колата е преместа, след 5 часа пак е също. Тук даже на самата спирка, и ако дадеш много близко, тези табели, те са обърнати наобратно към пътя. В крайна сметка, практически бус-лентите се ползват. Другия въпрос от кого? Това, което екипът ни установи, е, че в предназначените за автобуси и тролей пътища поемат много превозни средства, само не и тези, които трябва. Капризите на природата са непредвидими. Трудна ще бъде годината за производителите на плодове у нас. Много от черешовите дървета са засегнати от слана, обилните валежи през последните дни ще са причина за напукването на плодовете. Повечето черешови насаждения в Кюстендилско са измръзнали. Тази информация ни подготвя за по-високи цени на пазара. Градушката се сипа и черешовата реколта в Сливополе. Никола Колев е собственик на овощна градина от близо 100 декара. Поради лошите метеорологични условия и най-вече след падналата вчера градушка в Сливополе, реколтата от череши е 100% унищожена. Каква ще е съдбата на производителите, чието доход идва само от производството им и зависят единствено от капризите на природата? Сезонът е труден за производителите, защото условията в България тази пролет бяха много лоши. Реколтата е провалена на почти на 100%. Единствената възможност тук е да се кандидатства по схемата за обезщетения при напълно пропаднали площи. В момента цените са може би с около 20-30% по-високи, средните нива на цените, спрямо другите години. Това пак, нали, казах, че се дължи на
по-малкото производство. Представители на Съюза на дунавските овощари направиха оглед на овощната градина и констатираха пораженията. Съюзът консултира и защитава интересите на земеделците. Има ли възможност да се предотвратят пораженията, които нанася природата? 100% поражение, значи от този плод, който е останал по дърветата, всичко е наранено, изобщо няма търговска стойност. Останали е по земята, заедно с голямо количество листа. Сега те първо ще почнат да се развиват болести, ще трябва допълнително разходи да се правят за опазване на дърветата от болести, за да може все пак да заложи плод за следващата година. Така че наистина положението е трагично. Надеждата на всички нас, производителите на плодове, че все някога в нашия регион, Североизточна България, ще се изградят противоградни инсталации. Най-малкият разход, който може да направим индивидуално, за да спасим тая градина, е да сложим мрежи, които са страшно скъпи. Цената е между 5 и 6 хиляди лева на декар, което е просто непосилно за един производител да го направи сам за себе си. На мястото присъства и френски агроном, който прави посещения в редица овощни градини в русенския край. Той разказа, че във Франция ситуацията е почти същата. Преди по-малко от 2 седмици и там градушка е нанесла големи поражения. А взима ли отношение държавата? Помага ли държавата при подобен тип загуби? In France, one country you have subsidies. Във Франция, в различните области, нещата се решават по различен начин. В едни от областите държавата помага на производителите с застраховките, но там, където аз работя в моята област, няма никакви субсидии за улесняване на застраховането, а застраховката е страшно скъпа и затова производителите не могат да си позволят да направят застраховка. Не ни остава нищо друго, освен да се надяваме следващата година да бъде по-добра.